Френска Швейцария. Районът на Грюер. Тук годишно стотици милиони литри краве мляко се превръщат в най-прочутото швейцарско сирене. Както е известно, алпийската държава никога не е воювала, но през Първата световна война швейцарците също са гладували. И тогава, разказват техните наследници днес, сандвичът в Грюер бил две парчета сирене и малко хляб между тях. Преди 36 години обаче Жан-Пьер решава, че ще отглежда само кози. Така както съседите му отглеждат крави. И така създава първата ферма за кози в алпийската държава. От тогава до ден днешен почива 4-5 дни в годината. Използва ги, за да посети негови колеги в Германия, Франция или Австрия. Знае всичко за козите в Европа, от генетика до пазари. Обучил е десетки свои последователи. Стопанството е със 140 кози, порода близка до аборигенните. Разположено е на 15 хектара и е биологично. От 45 години Жан-Пьер не е слагал грам химия в земята. Такива са били и принципите на неговия баща, също фермер. Отскоро собственик на фермата е дъщеря му Кристин. Образованието ми е медицински асистент, но моите спомени от детството са много силни. Ние сме три сестри и баща ни построи всичко от нулата. Случи се пред очите ни. Бях на 7-8 години. Помагахме при доенето, при отглеждането на козите. Всичко това надделя и затова реших да поема фермата. Съвсем скоро завърших и мандраджийско училище, защото производството на сирене за нас е също толкова важно, колкото и грижата за животните. Жан-Пьер споделя, че козите все още са подценявани в Швейцария. Но той е доволен от бизнеса си. Печели добре, най-вече заради факта, че преработва млякото до краен продукт, а сиренето продава сам. Работим с 25 магазина в радиус от 30 км, на които доставяме директно. Продаваме и тук на място. Всеки ден от 4 до 6 вечерта фермата е отворена за клиенти. Контролират ни инспекторите по хранителна безопасност. Освен това правим и бактериологични изследвания на млякото и сиренето в лаборатория един път в месеца. Те са за наша сметка. Имаме и система за самоконтрол. Той е ежедневен и след малко ще го демонстрираме. При нас можеш да правиш преработка във фермата само ако имаш признато образование. И аз и дъщеря ми имаме такова. А отскоро и нейния син. Но да влезем в цехчето, за да видите къде правим сиренето. Правим два вида свежо сирене и един вид зряло. За един сезон произвеждаме около 40 000 опаковки. Закваската приготвяме сами. Всеки ден правим и проби на млякото тук, във фермата. Виждам, че се интересувате много от това как ни контролират. Знаете ли, ние се притесняваме много повече за качеството на нашите продукти, отколкото контролните органи. Внимаваме за всичко. Най-важна е хигиената на млякото и на всички повърхности, които имат съприкосновение с него. За да са на пазара и през зимата, когато не доят, фермерите замразяват мляко. От началото на ноември започват да вадят от фризера. Имат замразени 9500 литра. За нас това е много важно, казват те. Трябва целогодишно да правим сирене. Не можем да си позволим да губим по 2-3 клиенти всяка зима. Към продуктите, които фермата продава, се добавят и меда и яйцата, които произвежда съпругът на Кристин. За мен е важно, че живеем прост живот, близо до природата. Надявам се да ми хареса до края на живота ми. Най-важното е да си щастлив с това, което правиш. Вече сме в района на Берн. Пътуваме към ферма, която също е със статут на екзотична в алпийската държава. В нея се отглеждат биволи. Запознайте се с Даниел, Сандра и малкият Никола. Аз съм дипломиран агроном. В
Фермата наследих от баща си през 2007 година. До тогава в нея са се отглеждали само крави. В началото закупихме 3 бивола от Италия и тези животни толкова ни харесаха, че решихме трайно да се занимаваме с тях. Сега имаме общо 40, 18 от тях доим. Обработваме и 17 хектара земя. На 30 метра от фермата е цеха, в който млякото се превръща в моцарела. Как се прави тя, Даниел и Сандра са научили в Италия. Оборудването на цеха също е от Италия, втора употреба. Млякото вече е затоплено, маята е сложена и докато чакаме следващия етап в приготвянето на сиренето, тръгваме към съседното село, за да видим кооперативната кланица, която Даниел използва, когато коли мъжките животни. Тя е собственост на общината и на фермерски кооператив. Колачи са двама от фермерите, преминали специален курс. Ветеринарен лекар преглежда животното преди да бъде заклано, след това удостоверява и годността на месото в кланницата. Месото фермерът продава директно на клиенти. По интернет те научават кога предстои клане на животно и дават своите заявки. Пакетите с месото получават или на пазара в Берн, или в домовете си. Средната цена на килограм телешко е 30 франка. Но да се върнем в цеха за производство на сирене и да видим какво става с моцарелата. Тестото се меси в машината при температура 86 градуса. Топките падат студена вода, за да запазят формата си. Една топка от прочутото биволско сирене тежи 150 грама и струва 5 франка на фермерския пазар в Берн, където Даниел продава директно всяка събота. Признава с нескрито удоволствие, че срещите с клиентите, освен пари, му носят и радост, защото всяка събота, всъщност, фермерът се вижда със свои приятели –